Здравейте, скъпи хора! Днес темата е прав или щастлив. Все повече в отношенията си имаме конфликти, които са свързани с защитаването на нашата правота. Колко често обаче сме в позицията да защитаваме правотата си и дали тя е наистина правата посока и единствената правота, която съществува. Всъщност, на базата на това ние да доказваме колко сме прави и да защитаваме това на всяка цена, се коренят и историите на много войни. Както междуличностни, така и международни, така и междучовешки. Скоро гледах един филм, исторически филм, в който жената се страхуваше да роди момче, развиваше се действието в началото на миналия век, в който жената се страхуваше да роди момче, защото той ще порасне, ще стане мъж и ще отиде на война. И беше огромно нещастието, и когато тя роди именно момче. Не можеше да си позволи да обича нещо, което ще загуби. Представата на една интелектуалка в началото на миналия век, когато са върлували много и непрекъснати войни. Тогава нейният съпруг и каза: ама ние се бием, това е последната война. Ставаше въпрос за една от балканските войни. Ние се бием точно за това да е последната война, след нея да няма други войни. Ядосано жената му каза нещо, което много ме впечатли. Тя каза: ти какво ми говориш? Това е невъзможно. Войната е като вторниците. Те винаги съществуват. И това, че днес не е вторник, не означава, че един ден няма да стане вторник. Това и войните. Без тях света не съществува. Интересното е, че действително до началото, до средата на миналия век, представете си, няма дори 100 години, войните са се водили в нашите ширини доста сериозно. Първа световна, Втора световна. Войни, които наистина са поразили много човешки съдби. И се е вярвало от тогавашните хора, че това е единствения начин за разрешаването на проблемите. И не е съществувал никакъв друг начин. Тоест, въпреки че почти хилядолетие вярата в лицето на Христос и на други по-стари версии на учението за любовта са съществували, това така и не е достигало повсеместно и обширно в осъзнаването на хората. Защото в нас хората стои винаги едно първично, една структура, която наричаме его, непораснала, незряла, малка, която непрекъснато идва, за да ни чопли, да ни бърка и да ни казва: ей, ти си много важен и твоята важност може да бъде показана само когато победиш, когато ти се подчинят, когато ти си този, който трябва да командва. И така, полека всъщност се оказва, че ние всички хора по целия свят сме подвластни на тази его-структура, която непрекъснато ни почушва, че ние трябва да сме прави. Какво обаче означава обратното на прави? Именно тук се корени големия проблем. Ние не знаем, ако не сме прави и ако трябва да кажем: аз не съм прав, какво да кажа? Тоест, в голяма част от нашата психика стои: или съм прав, или съм никой. И това става войната на живот и смърт между егото и душата. Душата не държи да е права. Нашия ум няма нуждата да е прав. Той е любопитен. Той иска да знае всичко, иска да може да вижда различни гледни точки, иска да се оглежда в разнообразието на този свят. Но егото шущи не.
Ти си това, което си и което си повярвал, че си, и трябва да го защитаваш на всяка цена. Независимо какво се случва, независимо какво ще стане. Тук идват на помощ многото знания, религии, които казват така: ако не си прав, то значи ти си приемащ. Приемаш, че ако тук имаме една ябълка и единият човек стои от тази страна, в която ябълката е жълта, а другия стои от другата страна, в която ябълката е червена, и всеки вижда своят цвят от своята ябълка, единият ще крещи безспирно: тая ябълка е жълта, ти идиот ли си, глупак ли си, не виждаш, че ябълката е жълта, аз я виждам, че е жълта. Но другия стои от другата страна, вижда червената част и казва същото. Но никой не се сеща да отиде и да погледне от страната на другия. Така популярното: да походиш в моите обувки, за да разбереш за какво ти говоря. Неумението да заставаме от позицията на другия и да можем безпрекословно, обективно да погледнем нещата от страната и от очите, от преживяването на другия, всъщност е голямото умение, което ако ние развием, няма да съществуват войни. Няма да съществуват конфликти. Няма да съществува нищо от това, което ни кара да страдаме, от което ни кара да се объркваме. Защо не се случва това? Дали защото не се сещаме, а ние сме умни хора, интелигентни? Защо не се случва, след като всички книги и толкова знания на света всъщност ни го подсказват? Те ни го подсказват. Те ни го казват в прав текст. Опитай се да погледнеш от позицията на другия. Защо не искаш да погледнеш от позицията на другия? Ами не искам. Защото искам да съм важен. Толкова важен и толкова значим и толкова голям, че моята страна да е по-важната. Защо аз ще отида да гледам от нейната страна дали ябълката е жълта? Нека тя да дойде от моята и да види, че е червена. И така, запънали се от двете страни, никой не отива да види от другата страна и продължава да настоява на своето. Не за другото, ами защото кой е по-значим е по-важно от това. Дай да видим цялата ябълка от всички страни как изглежда. Между другото, това е в основата на страшно много от нашите конфликти. Нежеланието ни, преди всичко, нежеланието да отидем и да видим нещата от другата страна. Огромното ни желание за значимост, което иска да принуди другия да дойде да види от нашата страна, пък ние после ще си помислим дали ще идем да видим от другата страна. Какво се получава обаче на финала? Нищо красиво не се получава, защото от една страна знаем колко лесно е това просто да отидем и да видим, от друга страна обаче толкова е сложно, защото нашето его ще каже: ето, той е по-значим, той е по-важен. Трябва първо да видим неговата страна. И тук ние се живеем в един свят, в който всеки е застанал от страната, в която му е най-удобно, страната, в която е свикнал, в инерцията си, в рутината си, в вярванията си, в моралните си ценности и устои и не помръдва оттам и на енда. Не, че не може. Няма желание от една страна. От друга страна държи да устои на собствената си стойност точно по този начин, който е най-деструктивният и който не води до нищо общо, до нищо красиво. Това е зародиша на конфликтите. Всъщност конфликтите в абсолютно всяка една своя сфера се стоят, са стъпили на чувството за значимост, на нуждата, желанието за власт и подчинение и егоцентъра, който управлява всичко това.
Представяте ли си, ако имаме свят, в който това да не съществува? Аз бих искала да си го представя. И вярвам, че в един момент ще пораснем до толкова, независимо кога. Но има и нещо друго. Дори да се опитаме да отидем от другата страна, не винаги ще видим това, което вижда другия. Червената ябълка на другия няма да е точно тая червена, която той вижда. Ами някаква друга, по-алено червена, по-бледо червена. И аз мога да се захвана дори за това, за да отстоя своята истина. Да продължавам да отричам, въпреки че виждам очевидното. Не за друго, а просто защото ми е важно да съм прав. Защото правотата казва аз. А аз в своята криворазбраност е война. И тя трябва да се отстоява, структура, която трябва да се отстоява на всяка цена. И когато ние разберем, че можем да бъдем аз и без да се бием за правота, тогава живота ще стане някакси по-лесен. Има и момент, в който не чуваме правилно другия. Иска ни се да го чуем, отиваме, слушаме го, но когато го слушаме, ние чуваме отново през изкривения си аз, през това, което не ни носи нищо продуктивно. Чуваме отново терен за война. В този контекст е и приказката, която ще ви разкажа днес. Тя е много кратка, но много показателна за това, което се опитвам да кажа. В едно малко селце, в две съседни къщи, живеели две двойки. Мъж и жена. В едната къща непрекъснато се чували караници. Мъжа и жената нямало ден, в който да не се скарат поне по няколко пъти. Непрекъснато се чували обяснения, обвинения, доказателства. Непрекъснато имало конфликт, в който трябвало единия да докаже на другия кое е вярно, по-точно, че неговото е вярно. В същото време, само на няколко метра разстояние, живеели техните съседи, от която къща не се чувал звук. Те живеели в някаква ненормална хармония според съседите си и никой не можел да обясни на какво се дължи това. Много пъти съседите им се чудели какво правят тези хора там и защо и как изобщо си говорят. Един ден, когато на жената е писнала от поредния скандал, казала на мъжа си: виж какво, трябва да го научим ние това нещо. Я отиди, скри се някъде там и виж какво се случва в тази къща и защо никой там никога не се кара. Отишъл мъжа, скрил се под прозореца и започнал да слуша. Минало се не минало известно време, жената си шетала из къщата, бършила си, а мъжа работил нещо наоколо в другите стаи. Както бършила жената една от вазите, телефона е звънял. Жената в бързината забърсала и оставила вазата почти на самия ръб. Отишла, дигнала телефона и докато говорила по телефона, в стаята влязал мъжа и без да иска бутнал вазата и тя паднала и се счупила. Казал си нашия скрития мъж. Ето сега да видим какво ще направят в тази ситуация. Каква била изненадата му обаче, когато видял разигралата се история. Жената затворила телефона и много притеснено отишла при мъжа си и казала, и виждайки случилото се, какво стана? А мъжа още по-притеснен казал: извинявай, толкова съм непохватен, минах и без да погледна с такава сила, че бутнах вазата. Извинявай много.
Сега ще събера всичко. В този момент обаче жената казала: о, не си виновен. Аз в бързината я сложих на самия ръб. Можеше да бъда малко по-внимателна. Извинявай за причиненото неудобство. Сега ще съберем стъклата и всичко ще се оправи. Скрития мъж нещо не можа да проумее какво се случва и замислен се прибрал в къщи. Жена му кипяла от нетърпение. Хайде, защо се забави толкова? Не можа ли малко по-бързичко да разбереш? Мъжът застанал. И тя: какво стана? Разбра ли сега защо в нашата къща се има конфликти, а пък в другата къща мир и тишина? И той казал: разбрах. Просто в другата къща всички са виновни, а в нашата къща всеки иска да е прав. Какво чул мъжа и какво не чул? Какво е разбрал? Какво ще си вземе и какво изобщо няма да може да си вземе? Ще оставя на вас да си поразсъждавате. Това, което обаче ми се иска да кажа като финал е, че това, че няма да сме винаги прави, не означава, че сме виновни. И да погледнем ситуацията от погледа на другия и да се извиним или да съжалим, не означава, че ни прави, че ни оставя в нас някаква вина. Умението да мога да видя ситуацията от различни страни всъщност е най-великото умение, защото тогава конфликта просто няма да съществува. Но освен да я видя, е много важно и да я приема, да мога да чуя чуждата истина, да мога да бъда част от нея, да уважавам пространството, труда, идеите, морала, мечтите и ценностите на другия. Всъщност в това се корени целият смисъл. Да се научим да бъдем по-разбиращи. Какво обаче означава по-разбиращи? Не просто да кажем: да, разбирам те. Разбирам те, обаче се обръщам и правя същите неща. Това не е разбиране. Това е признание, че те чух. Аз те чух, знам какво казваш, обаче не го уважавам. Тоест, аз няма да направя абсолютно нищо, за да се почувстваш по-добре. Просто защото моята позиция е по-права. Не твоята. Дори да съм те разбрала. Това разбиране не работи. Не така работи добрата комуникация. Добрата комуникация е не просто да те чуя и да те разбера, а да мога да откликна на това. И да кажа: виж, моята позиция също е истинска в тази ситуация. И твоята е истинска в тази ситуация. Дай да направим така, че и двамата да се чувстваме добре в тази ситуация. Ако всеки се научава да се отказва по-малко и да гради нещо ново, в което да се чувства добре, ще имаме творчество. Защото от две различни мнения да сътворим трето с най-хубавото, което сме взели, това е творчество. Когато аз държа на моята жълта половина, а другия държи на неговата червена половина, ние ще имаме по половин ябълка. Но ако приемем, че ябълката може да е и жълта и червена, тогава вече ние ще имаме цяла ябълка. И ще можем да направим с нея каквото си пожелаем. В това се гради едно от основните правила за решаване на конфликти или така наречения градивен компромис.
когато от моето мнение и от моята гледна точка, и от твоето мнение, и от твоята гледна точка вземем най-доброто и с най-доброто от теб и най-доброто от мен, създадем нещо ново, трето, което ще е много по-добро и от твоето, и от моето. Това е изкуството да творим. Пожелавам ви да го тренирате, да го пробвате, да го разбирате и да видите как ще се промени живота ви. Всичко добро!